Спри! Обичаш ли парфюми? Естествено, че обичаш. А искаш ли да ти покажа продукт, който е за подмишници и не дразни по никакъв начин, даже ви спасява от неприятния сърбеж и болк? Това не е просто стик. Не, това е обич грижа за твоите подмишници. Той е безценен и незамен. Ако някога си имал проблем с парене, щипане и всякакъв дискомфорт там, особено през лятото, когато човек много се поти, това е твоето решение. Ако искаш повече информация, пиши ми в коментарите. Той е и голям. Забравих да кажа най-важното. Не съдържа алуминиеви соли, включена в кампанията срещу рак на гърдата, така че, мили момичета, жени и дори мъже, няма значение. Нападайте. Това е вашия най-добър избор.